Иди, айде. Ела. Ела да видиш къщичко. Ела. Ела да видим къщичко. Дай да пъкаме. Ела тук се влиза. Ела. Няма нищо, тати, защото не си свикнал то новичко и ти още не можеш да го слагаш на степенката. Ето виж, просто не знаеш как да го направиш. Прозорците му паприка. Хей! Не знам, че са го чупили прозорците, няма го друго. Мами, ти... Няма го прозорците. Кой е вътре? Кой е вътре в къщичката? Прозорците няма. Кой е вътре в къщичката? Чакай, чакай, не се бутай ти. Не се бутай си! Чакай, Киви, дай му да си играеш! Здрасти! Здрасти! Сборни групи са! На четвърта бъзваниш! Тати! Тати, инди, дзек! Отвори! Тати! Дзек! Дай на Инди баба Меца. Малко рено, дай на белия вълк баба Меца. Може ли да ме отвори си, може? Да повиш какво приятно е, че ми изкарва. Днеска изкарваха ли бабанка, Кеви, на обяд? Да, сега. Да, сега. Е, сега. А може да си ги изкарва? Може да се пребрат. На обяд. Изкарваха ли ба? На обяд си ги изкарваха. Друга група, защото че една се излиза. Инди, Зак, Зак. Друга група. Знам, нека играйте, играйте с децата. Играйте, снимам Инди. Зак, и теб ще да снимам. Хубаво е, нали? Други си. Хубаво е много. Мини от тук, от тук, от другата страна, да. Направи място. Направи на Инди място. Дръпни се назад. Дръпни се назад, де. Виж, дразниш го, тати. Махни се, де, Кеви, да ни го дразниш. Ела, ела да вземем колелото. Аз ще взема колелото, ела. Ела. Мами ще вземе колелото да го кара. Мами, покажи на бати как се кара колелце. Покажи. Охо, виж, виж, виж кой ще го снимам с колелото. Чакай. Иди. Това е за малко за мен. Той си дал като мен. Здрасти, тати. Кой има ново колело и кара? Ко? Мами, не може да виж как може, как караш, да, може. Айди. Насам обърни се, Кеви, насам. Инди. Снимам те, караш бавничко. Хайде да тръгвам и. Хайде. Ох, той сега са риве като пискарш. На кой да ти направи снимка? Кой да ти направи джентивчета? Дай ръчичка. Дай тази да ти помогне. Хоп! Хайде. Хайди, моторът те чака. О, Анастасе!
Какво става, приятелче? Прибира се. Какво правиш ти, бе? Да, мама, как? Мамите прибира от градинка. Да. Той дума е дума, да го видиш ли как? Ти нещо блокира. Хайди. Удари, бъде така мъничко. Дай, хайде, взимай баба меси. Тупак! Тупак! Там много съм излих, мамо, там спа. Кой е вътре? Тати! Инди! Маме! Мама! Айди, мама, тръгва да ядем картопки. Ти ще ядеш ли картопки? Инди! Айди! Утре пак ще дойде. Тати, пак ще покрежим да бата. Айди! Не, там вътре не. Там има пясък, ще паднеш. Ела! Ела, тати! Баба Меце, остава ли остави? Баба Меце, къде остави? Аз пинка в къщичката. В къщичката. Айди на кончето, че сега ще се стъмни тук. Ева. Ева. Баба Меце се съвръща с после за нея, между другото. Съжбен за нея. Айде, тръгваме. Прави Баба Меце и утре някой дете ще я вземи Баба Меце и ти биш Баба Меце. Айде, тръгваме. Тръгваме да едем картофи, ела. Айде, ти дай ръчичка и да ти дам към картофи. Искаш ли да я слоем там при батко да я вози обаче? Баба Меце. Да я вози там на отпред. Баба Меце, искаш ли да я вози отпред? Да, може. Може, баба Меце. Обратно, върни. Върни я напред. Не, той не беше, не, дай, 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 дай,